Писанието казва, че които предузна, които предузна, понеже Бог е вездесъщ, Бог е предузнал преди 1000 години, че Панчо и Панталей ще повярват в Него. Той е предузнал, Той е знал. И какво е направил? Призовал ги. И те са се отзовали на Неговия призив. И като се отзовали, Той ги е водил към покаяни. И понеже са се покаяли и са повярвали, че чрез кръвта на Исус се прощават греховете на хората, са оправдани. Ги е оправдал. И тия, които ги е оправдал, след това ги е какво? Прославил. Как ги е прославил? Като ги е съединил с Божията слава, за която апостол Петър говори, че ние всички сме призвани към тая слава, Божията слава. И тая слава, която хората не разбират, плътските човеци не разбират, е изпълнението и присъствието на Святия Дух в нашия живот. Той става вече живот в нас. Това, което и брат Христо постоянно се тормози с това, нали, новорождение и кръщение и така нататък. И от писанията ние разбираме, че човека е призван, но Исус казва нещо. Тук идва сега на Калвин учението, на баптисти учението, че един път Бог призвал ли един човек, край. Той е записан вече и връщане нема. Но не е така. Защото Исус казва, мнозина са звани, а малцина избрани. От кого зависи? От тебе и от мене. Господ ме призвава. Обаче ако аз избера, нали, писанието казва, предлагам ти смърт и живот. Избери си. И ти избираш. И ти избираш по кой път да тръгнеш. И там, дето някои хора се спъват и ги, както казва народа, ги убива чепика, това е проблема с новорождението и кръщението в Святия Дух. Тук се объркват хората с това новорождение и маса проповедници твърдат, че новорождението е и кръщение със Святия Дух. И в тая брошурка аз там съм писал един пример. Какво представлява новорождението? Един човек се ражда, какво прави тогава? Той какво представлява едно бебе, като се роди? Едно немощно, немощно бебе. Това е новородение християнин. Той е едно немощно бебе. И тук е грешката на тия младежки църкви, че щом едно бебе се роди, то вече може да прави всичко. То може да изцерява болни, то може да гони бесове, то може да бъде евангелизатор и така нататък. И пропадат масово. И пропадат, и знаем, че мнозина от тях се самоубиха. Защото новороденият човек е едно бебе духовно. И това бебе, казва апостол Павел, трябва какво да прави? Да лъпти за духовното мляко. За кое това мляко? Божието Слово. И това Слово Божие трябва да се насади в нас здраво, да пораснеме, да не сме младенци. И какво казва апостол Павел към тия, и към римляните, и към коринтяните? Сега трябваше да сте учители толкова време, а на коринтяните не сте ли плътски? Щом има Аполосови, щом има Петрови, щом има Кипови, щом имате и не сте ли? Ами сме. Щом сме православни, католици,
протестанти, баптисти, методисти, конгрешани, сме плътски. Сме плътски, защото тая църковна ревност ни прави лоши християни. Запомнете го това. Църковната ревност на православни, католици, протестанти, баптисти, адвентисти ги прави лоши християни. Защо? Защото намразват всички останали. Всички останали. Идете в адвентната църква и ги питайте какво представляват християните. И аз съм ги питал. И те казват. Католическата и православната църква са Изавели. А евангелските църкви са техните деца. Нали знаете Изавел там в Откровение? Така ли? Но не е така. Какво казва Исус? На всяко място, където двама и трима са събрани в Моето име. Аз съм там. Той е тук. Той е тук. Когато брат Димитър говореше за жертвата, миналата събота, за жертвата, нали, за жертвата на Исус, аз имах видение. Тоя подиум беше е толкова висок. Тук говореше огън по цялото разстояние, само че беше дигнат. По цялото разстояние гореше огън. Това е жертвеника, на който това, което там прави, се прилага, пренася кръвта на Исус и тялото на Исус за моите и за вашите грехове. Духовният свят, то се пренася и става. И ние трябва да го вярваме, че не е, че е тяло Христово, че е кръв Христова. Защото учението, че това са символи, е ерес. Това е ерес. И тая ерес е прокълната от Вселенски събори. Също е прокълната от Бориловия синоди. Има изговорени проклятия, който проповядва, че тялото и кръвта на Исус са символи да бъде трижди анатема. Знаете тия, които го проповядват, че са под проклятие? Трижди да бъдат анатема. И разбрахте ли ме сега какво говориме тук за кръщение, за новорождение и така нататък? Нали, тая брошурка, мисля, че съм дал този пример, или на друго место съм го писал, какво представлява новородения човек. Едно бебе, което трябва да расте. Какво означава облечения с дарбите на Святия Дух? Това означава човек, който е въоръжен, готов да воюва, да влиза в духовна бран с падналите ангели, с бесовете, с болестите и така нататък. И сега, един кръстен със Святия Дух, по начина по който в България, примерно и по целия свят се кръщават хората, нали, викат кръвта на Исус или кръсти, прости, и изговарят няколко думи, не подценявайте кръвта на Исус. Да не би да помислите, че това нещо е. Но, когато той човек проговори език, ама да говори език, а не да говори както брат Петър Боргов тук даваше примери за фалшиви кръщенета. Пипи, пипи, папа, папа. Това не е език. Трябва да говори език, който съществува на планетата. Който съществува на планетата. А не пи-пи-пи, па-па-па. Точно това е гласололия, за която православните, нали, претендират, че всички, които са кръстени, говорят езици, те са гласололи. Не са гласололи. Те са кръстени. Дадена ми е дарба да говоря. Но запомнете го това един път завинаги. Защото дъпчеме на едно и също място. Сатана, запомнете го, имитира абсолютно всички дарби и служения на Святия Дух, без изключение. Включително... Любовта може да не е... Моля?
Любовта не може да имитира. Само тази любов. Само любовта. А любовта имитира, любовта не може, ама той може да те излъже за любовта. Той може да те излъже, че много те обича. Както има такива действителни случаи, има едно свидетелство за едно момиче, което в Москва мисля, че е пример, тя свидетелства, че се среща с един много красив младеж и той казва, че много я обича и я води към една бездна и в момента тя, когато извикала Господи, и младежа изчезва. Може да те излъже, че те обича. Но не може да те обича. Той не може да обича. Включително всички езици. Запомнете, Сатана знае абсолютно всички езици и наречия, които съществуват на планета. И може да ги имитира. Това, което не може да имитира, т.е. не може да се промъкне, да знае какво става, това е когато един християнин говори на език, но говори с кодиран език. Той език го знае само Бог. Той език го знае само Святия Дух. И твоят дух го усеща, но не го знае. Ако му е дадено дарба на тълкование, тогава той знае какво говори. Но когато тълкователът каже какво говори он език, дето говори на друг език, дяволът чуе и почва и взима мерки да се противопостави. И така, някой кръстен със Святия Дух, изпълнен с дарбите на Святия Дух, му съобщава. Роди ти се, брат! Роди ти се, брат! И той отговаря. Къде е моя брат? Еми в родилно. Ма как така в родилно? Той трябва да е в казарма. Е това правят грешка много учители, евангелски, които казват. Щом е новороден, той е въоръжен. А то не е верно. И ние виждаме как пропадат маса младежи. Как пропадат? Обаждат ми се по телефона. Майки, родители. На наши близки. Родени децата в родили са се в църквата. И сега са станали да не говоря какви. И майките плачат. Защо е така? Защото не са въоръжени. Те не са въоръжени. Те не се молят за сила. Те се молят, те знаят. Те молят за сила, цели глави от Библия. Те се научат. Обаче не са въоръжени. И затова нямат успех и пропадат. Пропадат, когато срещнат. Къде започва войната? В изкушенията и в изпитанията. Какво трябва да правим там, на тези изкушения? Писано е. Колко пъти ние говорим. Четете Библията, четете Божието Слово. Ама не, аз съм я прочел. Ама не може да си я прочел. Оръжието е Божието Слово. Какво? Дявола не може от себе си да излъже нито един християнин. Защо? Защото е лъжец и бащата на лъжата. И каквото той говори, от себе си говори. И християнина, който познава писанията, ще го улови веднага. Но Сатана използва Божието Слово, запомнете го това. Сатана говори и казва, писано е. И идва тук, вие чухте сигурно, там е, там седеше един младеж. И аз питам, добре, Йосиф ли е бащата на Исус? Нали? И той се обади там и казва, брат Петре, писано е. Ето, не е ли той на Йосиф син? Викам, на Йосиф син ли е? Ма писано е. Разбирате ли? Ма писано е. Ма като не знаеш и не разбираш, дяволът те води с писано е. И какво му отговори Исус? Още е писано на Господа само да се поклониш и само Нему да послужиш. Още е писано. Той му цитира писано. И на теб ще ти цитира писано. И на мен ще ми цитира писано. Писано. И така, въоръжения, кръстения, изпълнение със Святия Дух е войник. И той вече влиза във война. Новородения,
е бебе. Той е записан в Тетера. Той е ученик на Христов, но той ученик на Христов трябва да порасне. И той да порасне от опит и да познава добрата, благата Божия воля. Защото не може днеска е новороден и утре влиза в духовна брана. Ще пострада. Маса хора пострадаха, казвам ви от опит. Защото повярваха и се юрнаха. Аз съм ви казвал свидетелство на моя вуйчо Димитър Мачканов, който е бил на фронта. Докараха новобранци. Въоръжихме ги. Командира им каза, ако почнат да ни обстрелват с артилерия, бягате в траншеите, лягате в окопите, докато мине той обстрел. И те чуха, нали, нареждането на командира и над вечер противника започна да ни обстрелва с артилерия и новобранците изкочиха от окопите да видят какво става. И те ги видяха противниците и скъртечните, тъкъра ги изтрепаха. Сутринта ги докараха новобранците и вечерта ги откараха в ковчези. Това съм го запомнил. От дете ми го е разказвал. Вечерта ги откараха. Защо? Ма защото не са обучени. Защото скачат да видят какво става. Скачат да видят какво става. Молиме си за една сестра, обладана в НАТ. И аз им казвам, тази жена обладана, в нея има бесове. Сега, който го е страх да напусне, да излезне, който не дейте да наблюдавате, да видите какво става, защото тя ще почне да пищи сега. Като започнахме да се молим, тя почна наистина да пищи, да реве. И тази жена беше освободена. След нейното освобождение, 5 души се върнаха и казаха, много съм зле, нещо ме измъчва. Какво правиш ти по време на молитвата? Ами гледах какво става, наблюдавах да видя какво става. И тия бесове от нея влизат в това, дето наблюдава да види какво ще става. Какво трябваше да правят тия мъже? Ами да наведат глави и да се молят. Да се молят, когато се молим и за такива хора обладани, или я осъждаш, или осъждаш и кажеш, тая ходила на магиотник, тая това правила и той е дух от нея, оп, в теб. Сега, разбрахте ли, които предузна, той е предузнал, той е знал всички вие, че ще повярват и за това ви е призовал. Но вие сте тия, които сте откликнали на призоваването. А другите, когато ги е призовал, те са казали, добре, сега имам работа, след известно време, може и да взема Библията, може и да се покая. Взете на сестра ми. Той ми вика на мене, Вуйчо, Вуйчо, аз ще отговоря на Бога, на призива на Бога, 5 минути преди смъртта. Тогава ще му отговоря. Само, че не знам дали ще знаеш 5-те минути, кога ще дойде. Ако сега те призовава Господ, сега отговори и го приеми. Защото утре може да бъде късно. Утре може да бъде късно. И така, отново казвам, призван. Призвание се отзовава. Отзовава се. И когато се отзове, какво става? Бива оправдан. Бива оправдан. Защо? Защото му се казва, покай се, кръвта на Исус те очиства и той те оправдава. И следващия, след като те е оправдал, те прославят. Но това са периоди, през които трябва да минем. И отново, проблема е на 90% от евангелистите, защото не искат да признаят,
че новорождението и кръщението със Святия Дух са две различни неща. Те ги смесват и казват, че едно и също нещо. Не е вярно. Християните не са били новородени на Петдесетница. На Петдесетница са били кръстени със Святия Дух. Са били кръстени. Това е истина. А когато се молят и казват, или кога се покая Захей? Кога? Господи, половината от имота давам на сиромасите. Покайва се. Какво стана тогава? Днес стана спасението на този дом. Захей, беше ли кръстен Святия Дух? Беше ли? Ми не беше. Ама беше ли спасен? Ами беше. Другата грешка е, че ако не говориш език, не си спасен. Това не е верно. Това не е верно. Говорене на език, изцелителни дарби, пророчества, дарба, знание, мъдрост и така нататък. Те са дадени за служение в църквата. Те са дадени за работа, за служение. Защото можеш да говориш абсолютно всички езици и да се събудиш в ада. Може да имаш изцелителни дарби и да се събудиш в ада. Може да си пророк и да се събудиш в ада. Може, защото тия неща, дарбите не ни спасяват. Те са ни дадени за служение. Те не ни спасяват. Спасява ни кръвта и жертвата на Господ Исус Христос. И ние тъпчеме на едно и също и пак питаме и искаме да докажеме, едните искат да докажат, че новороденият човек е и кръстен, другите искат да докажат, че кръстения пък че благодарение на кръщението се спасявам. Благодарение на кръщението Святия Дух се спасявам. Беха ли спасени апостолите преди Петдесетница? Беха ли или беха загубени? Ако апостолите беха починали преди Петдесетница, къде ще къде отидат? В ада ли ще къде? Не. Ама мислете бе хора, в ада ли? Не. Ма как ще отидат в ада? Как ще отидат, когато казва, днес стана спасението на тоя дом? И това е разлика. И сега, едни брата искат да ни убедят, нали, че новорождението и кръщение със Святия Дух, другите искат да ни убедят, че без кръщение със Святия Дух не може да влезем в небесното царство. И едните се отклоняват, и другите се отклоняват. И едните, и другите. Има новорождение, има кръщение. Има водно кръщение. Едни искат, па да ми докажат, че без водно кръщение няма спасение. Обаче, аз не знам дали разбойника на кръста е бил кръстен. Дали има водно кръщение. Дали е говорил на езици. Не знам. Но предполагам, че нито има водно кръщение, нито говорил на езици. Но Исус му каза, днес ще бъдеш с мен в рая. Защо? Защото се покая на кръста. Какво каза на кръста? Какво каза на кръста? Ние справедливо сме наказани. Кой от нас, християните, казва, аз справедливо съм наказан и съм болен? Кой, християнин? Чули ли сте някой да каже, справедливо страдам, справедливо съм болен? Справедливо. А не е ли справедливо? 90% от евангелските християни казват, това ми е изпитание. Тая болест ми е дадена за усъвършенстване. Тая болест ми е изпитание. Ето, ние се молим за един младеж там, от Швеция или къде беше. Антонио му се даде едно много точно видение за него, че той трябва да се откаже от греховете на баща си. Няма защо да го криеме. Баща му си води проститутки и той трябва да каже, почитам баща ми, но се отричам от тия сексуални бесове в него, за да бъде изцелен. Ако Бог има да ми говори, а да говори нещо, той ще ми говори на мене, не на Антонио. Защо? Защото моята болест ми е дал Господ да ме изпита и да ме усъвършенства. Нема да те усъвършенства, ще умреш.
Божидаре, ако ме чуваш, в Швеция, ако не се отречеш от наследствената обремененост, ще си заминеш. Ето, преди ние малко се молихме за един човек, нали, и той каза, нещо стана, промяната стана. През цялото време усещах помазание и сила, когато той се отричаше от наследствена обремененост и когато се отричаше от собствените си грехове. И аз съм сигурен, че този човек преди 10 минути го изцери Господ от рак на белия дроб. И той ще бъде изцерен. А он е, дето мисли, че Бог му е пратил рака, за да го усъвършенства, ще си отиде. Нема да стане. Как ще те усъвършенства Господ с тумори и с раци? Сега една сестра Ваня, ние сме се молили много за нея, се обади по телефона преди малко и казва: болна съм от рак. Нямам представа, нямам анатомията, не я разбирам много. Който знае, разбира от анатомия. Отрязана ми е главата на панкреаса. Каква е главата на панкреаса, не знам. Отрязан ми е 12-то пръстника. Отрязана ми е част, сектор от черния дроб. С разсейки съм по черния дроб и по дебелите черва. Моля ви се, молете се за мен. Исках да дойда тая събота, но не можах. Предлагам ми химиотерапия, аз отказвам. Сега, не се съобразявайте с това, което ние сме писали в мирния договор. По въпроса за химиотерапия. Вие имате пълното право да приемете и да не приемете. Вие знаете за Мирослав. Молихме се и аз станувах сън, че брат Борис идва и иска да ми вземе ковеш там. От десния крак, а той има проблем на десния крак, с една боргия. И аз му казах: не, махай се от тук. Ти ми каза, че ми бият инжекция, къде е стърнал с тази боргия. Иска да ми вземе биопсия. Разбрахме сега, че на край на краища той се е съгласил да му вземат биопсия и се оказало, че не е карцином. Можеш ли да не му взимат? Можеш. Ама вярваш ли на това откровение? Еми не вярваш. Не му достигна вяра. Еми въпроса на вяра е. Не му достигна вяра. И сега слава Богу, че пак, нали, не е карцином. Но ние ще продължиме да се молиме за него. Възможно ли е тази Ваня от Балчик да бъде изцелена? Напълно е възможно. Защо? Защото Бог има резервни части. Той има и панкреаси, той има и бъбреци, има и черни дробове, има и жлъчки. Има. Защо? Ама защото чухте ли тук преди няколко седмици дойде Митко Шишко. Какво ви каза той? Преди 36 години аз бех болен от рак. Неговия рак се наричаше скоротечен. Разсейките беха обхванали всички вътрешни органи. Всички! Полови органи, черен дроб, жлъчка, всички! И аз имах сън. Едно разрез на едно човешко тяло. И учителя с една показалка взима тялото и го пренесе. И там един кош. И на коша пише: резервни части. И ние отидахме в Конгрешанската църква. Пенка Бозовайска на вратата казва: брат Петре, една жена плаче. Обърнете им внимание. Питам: защо плачеш, бе сестра? Аз съм вдовица, сина ми умира. Може ли да дойдете да се помолиме? Може, сестра. От кой е болен? Като дойдете, ще разберете. Отидахме, той лежи. Съгрешавал ли си? Той се разплака. Как да не съм съгрешавал? Айде се молим за прошка на греховете. Молихме се за прошка на греховете. Сега ще се молим и за тебе. Но тая показалка за мене означаваше: не полагай ръце. Бог ще го закара там при резервните части. Закарали са го в Пирогов, в
прегледали са го, събрали са се, шушукали са се и докторите. И накрая дошел един възрастен лекар и му е казал: «Младеж, вътре всеки орган си има една обвивка като ципа. Тия ципи всички съжат покъсани. Много е сложна операцията. Ще трябва да се върнеш. Ще идва една сестра от поликлиниката да ти бие инжекции за обезболяване и след 3 месеца ще дойдеш да те оперират». Какво е значило? Митко Шишков е образован човек, заместник директор на училище. Той е разбрал, че са му подписали смъртната присъда да може да изкара 3 месеца. Не можеше да мръдне е така, ако каже и пищи от болки. Ако мръдне, лежи като труп и ако мръдне, на некъде страхотни болки. Застанахме над него, започнахме да се молим. Той се развика: «Олене, огън, огън гори, в цялото ми тяло гори, изгаряме, огън!» Молихме се, молихме се. Той после като свидетелство каза: «Брат Петър, не ме пожали да каже: „Господи, спри този огън“, а ми каза: „Гори, Господи, и всичко да изгори“. Спрехте, молите. Ставай, не мога. Ставай, не мога. Ако кажа така, ще ме боли. Ако кажа така, ме боли. А, ма сега не ме боли. А, ма не ме боли. Сена, ма. А, тана, изправи. Наведи се. Майка му до вратата. Плачеше там. Скучи: „Майко, нищо не ме боли“. Това стана преди 36 години. И той дойде тук и свидетел. Той го каза. Преди 36 години. И изцерен от рак на трасейки по всички вътре. Как? За една минута. Откъде се явиха тия? Понеже имаше трасейки по полвитор. И затова аз имах видение, че ще се ожени, ще има дете. Детето седи и го гледа. Сега дъщеря му идва два пъти, идва тук. 18 годишна е. Да се молиме за баба й. С една дрешка да се молиме за баба. Всички вътрешни органи работят нормално. Вярвам, че това може Господ да направи с Ваня от Балчик. Независимо от това, че всички вътрешни органи се обхванат. Може. Но какво трябва да има? Вяра. Да повярва, че Господ върши чудеса. Че Господ върши чудеса. Извинявайте, ако нещо съм ви настъпил относно вашите убеждения. Нали? Защото вие знаете, че много често ето тук сестра Здравка седи ето тук и когато Димчо ви казва: „Тия книги трябва да се изсвърлят“, тя казва: „Аз нямам такива убеждения“. И сега дома има много проблеми. Вътре има бесове. Нейният внук го дига кошетката във въздуха, дявола заедно с него. И той му казал: „Абе, разкарай се, бе, дявола, къде ме дига?“ Но той не знае къде ще го днесе. Къде ще? Очистете домовете. Очистете, разберете. Когато дявола има там една толкова дебела книга, богохулна, той стои там и ние да го гониме днеска и нощеска няма да мръдне. Пред Бога той казва: „Аз съм на почет. Тук аз съм на почет“. Разберете го. Сега искам нещо, извинайте, че се увлекох, само няколко думи по въпроса за ангелите. Защото ми се обадиха, нали? Бехме в дружба и дойдоха едни пастири от Божия църква и аз разказвах една моя опитност, че като повярвах, се настроих, така ме настроиха против православната църква и аз влезнах в Александър Невски, обиколих църквата, разгледах и като слизах по стълбите казах: „Ами, празна работа“.
През нощта сънувах сън, че слизам по стълбите и тогава погледнах нагоре и видях над мене един грамаден ангел с стрела, с един грамаден меч и този меч гори като оксижен. Нали сте гледали, дето заварява? Като оксижен. И той държи меча над главата ми и каза: ти защо каза, че богослужение извършено в Божието име е празна работа? Това е съня. И те скочиха и вика: ние не вярваме на ангели. И сега ми се обаждат други, които казват, че не вярват на ангели. И сега аз ви питам, искам само вие да се да си спомним. Захари служи в храма. И кой дойде в храма? Ангел. Какво му каза? Че ще има син. Как ще стане това? Нема да говориш, докато не се роди и докато не го види. Ангел ли беше? Ангел. Дева Мария, кой каза, че ще роди син? Как да стане, като мъж не познавам? Святия Дух ще ти осени. Кой каза? Архангел, ангел. Понатам, Йосиф, вземи жена си, зачнатото от Святия Дух. Вземи детето и Мария, бягай в Египет. Върнете се обратно. Кой му каза? Ангел. Исус казва: гледайте да не презрете ония малките, защото техните ангели винаги гледат лицето на вашия небесен Отец. Едно презрение на един човек, който е болен, който е куц или сакат или психично болен и го подиграеш, може да те тресне неговия ангел. Да не говорим, Стария Завет, един ангел изтреби 185 000 войници на Сенахерим. Натам да вървим ли с ангелите? Какво стана, когато мироносците отидаха? Но преди това Исус се моли в Гецеманската градина. Пише ли там, че ангел от Господа го... Имаше ли ангел? Има. Мироносците отиват на гроба. Търсите Исуса Христа. Няма го тук. Виждат двама ангели. Има ли ангел? Има. Филип, ангела му каза: докосни се до колесницата на етиопица. И после пише в Деяния на апостолите. И ангела го грабна от Азот и го занесе в Самария ли? Беше или обратно беше в Азот? 100 км е фарчал Филип, носен от ангел. 10 глава. Понеже слушах, скоро един пастир казва: той е имал халюцинации това. Стотника Корнилий. Вие халюцинации. Ангела каза ли му нещо? Извикай Петър, който ще ти говори думи, чрез които ще се спасиш. Корнилие, твоите молитви и твоите молитини възлезоха за спомен пред Бога. Това са думи, казани от ангел, не са казани от халюцинации. Това са думи, казани от ангел. Петър е в затвора. Кой го освободи от затвора? Ангел от Господа. Апостол Павел е в затвора. Кой ги освободи от затвора? Божият ангел. И така нататък. Апостол Павел казва, ангел от Господа, комуто служа тази нощ, ми каза, ще има корабокрушение, ще пострада, но нали, ще има повреда. Но нито един от вас няма да пострада. Защо? Защото той ангел ги пази. Бог е обещал.
И да не говорим за откровението. Първи ангел, втори ангел, трети. Има ли ангели? Да. Некои от вас вярва ли, че нема ангели? Еми, ако вярва, че нема ангели, тогава вярва на дяволи. Не може да се говори и да се проповядва, няма ангел. И какво е това учение? Откъде дойде? Нямало ангел. Защо дойде? Защото не се чете Библията. Не се чете Божието Слово. И когато ние четеме това Божие Слово и ми казват някои нема ангели, веднага Святия Дух ще ни посочи тия примери, които ви ги казвам. Които ви ги казвам. Да се помолим ли за баня? На другите няма да може да имаме време, не знам тук аз. Къде оставих аз тази бележка? Тук ли я служих? Нали една си ставила една бележка. Молим ви се за тия вашите синове, дъщери, ще се молим. Но няма да стане, докато те не вземат решение. Разберете, това е. Ние вършиме едно дело чародейство. Искам дъщеря ми да се ожени. Тя иска ли? Не иска, няма да стане. Искам дъщеря ми да зачене и да роди сестра Саша, има се. Викам сестра Саша, дъщеря ти иска ли? Тя не иска. Ама няма да стане, не може. Разберете ме, не може да налагаме нашата воля. Нито над децата се, нито вие може да им говорите. Обаче Бог им е дал свободна воля. Те са вече щомца на възраст. И така, пишете тия бележки, но се съобразявайте. Искаш ти дъще, Бог да те освободи от цигарите. Искаш ти синко, Господ да те освободи от алкохол. Не искам. И да пишеш кина на бележки, няма да става. Разбрахте ли ме, какво ви говори? Брат Димитър, заповядай. Алелуя, четим вашето размишление. Откровение 20 глава, първо и 11 стихове. И видях, че ще дошъл от небето един ангел, който държеше в ръката си ключа на бездната и хвана една голяма верига. Той улови змеят, старовременната змия, което е дявол и сатана, и го върза за 1000 години. И като го хвърли в бездната, заключия и запечата над него, за да не мами вече народите, преди да се свършат 1000 години, след което той трябва да бъде пуснат за малко време. И видях престоли и на тие, които бяха насядали на тях, се повери да съдят. Видях и душите на оние, които бяха обезглавени поради свидетелството си за Исус и поради Божието Слово и на оние, които не се покориха на звяра, нито на образа му и не приеха берега на челото си и на ръката си. И те оживяха и царуваха с Христа 1000 години. Другите мъртви не оживяха, докато не се свърши 1000 години. Това е първото възкресение. Блажен и свят оня, който участва в първото възкресение. Над такива втората смърт нища да има сила и те ще бъдат свещеници на Бога и на Христа и ще царуват с Него 1000 години. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде пуснат от тъмницата си и ще излезе да мами народите в четирите краища на земята, Гога и Магога, да ги събере
за войната, което чието число е като морският пясък и те се разпръснаха по цялата ширина на земята и обиколиха стана на светиите и обичният град. Но огън падна от небето от Бога и ги изпояде. И дяволът, който ги мамеше, беше хвърлен в огненото езеро, което гори с жупил и огън, дето се изверят и лъже пророкът и ще бъдат мъчени ден и нощ до вечни векове. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава очи благия. Благодарим ти, че сме в твоя дом и се получаваме от твоето слово. Моля ти се, ръководи нашите размишления, онова, което учим от твоето слово, да го прилагаме в нашия живот. Това моля в името на Христа. Амин. Преди да започна, искам да една забележка това относно това, което брат Петър каза. Апостол Петър тогава говори: учители, които не знаят какво учат. Но това е нашето упражнение. Учители, които не знаят какво учат. Защо? Защото не познават Божието Слово. Не го познават, ама не му вярват. Защото ако му вярваха, щяха да го познават. Ама те не му вярват. И сега ние ще продължим нашите размишления. Стигаме до грабването на църквата. Това, което е голямо проблем в гарбажите. Кога ставата? Виждаме, Христос почва да подготвя цялата земя за своето отсърване. Кой унищожи? Лъже пророка, вяра, но дяволът още оставаш. Лъже църквата и унищожи. И всички унижи, които се противят и които са грабнати от материалните неща, които бяха подмамени да отидат в Йосафатовата долина, Армагедон, бяха очистени. Земята беше очистена от птиците. Изядоха всички марсоти и земята се очисти от всичко. Защо Господ идва да царува. Изпълняват се никакво неща. Това слово, което четваме. Сатана бива вързан. Силът, която потиква да върши човек злото, е вързана. По време на хилядогодишно царство няма да се върши зло, защото Сатана е вързан. И тук може да си спомним няколко един или два стиха беше от книгата на пророк Исаия. Дете ще умира на 100 години. Обаче прави съпоставка. А 100 годишен грешник, вика, ще бъде проблем. Който остана да бъде проблем в това царство, не трябва да бъде грешник, ще бъде проклет. Какво става след това? Ние ще видим, че в големия бял престол, който трябва да се очисти неща, всичко, което е вършил престъпление, ще си носи последствията. Но Сатана ще бъде и той вързан, и е вързан, и той ще бъде унищожен и ще бъде понесе своето наказание. Но при хилядогодишно царство се показва какво е било Божието намерение с човеците, които да бъдат без грях, да бъдат управлявани от Божието Слово, да не умират. Да не умират. И Бог дава в Твоето Слово
два примера за това, кое е било неговото намерение да се живее без грях. Кой е първият пример? Енох. Ходи Енох, побой Бог го изба. Той не умря. Вторият пример е пророк Илия, грабна го Бог. Той не умря. Сега нещата ги това е моя версия. Не искам да вярвате, но да съпоставате нещата с Божие Слово, дали отговарят на това нещо. Бог показва какво е било неговото намерение с тези примери. Човекът постоянно, като общува с Бога, като общува с светлината, ставаш светлина вече. Ти преминаваш от едно състояние в друго състояние, без да умираш. Но Сатана се противопоставя на Божият ред. Искам едно нещо да запомните. Библията използва метод, който действа. Най-напред Бог докладва факта. След това обяснява как е създаден, как е създадено всичко, как е дошло до този факт да съществува. Първо докладва, след това обяснява как го е извършил. Това е методът, който Бог използва в цялата Библия. Какво ни казва първият стих за Битие? Бог създаде земята. Бог създаде небето и земята. И после обяснява как е създал небето и земята. Цялата глава се занимава с точно това нещо. Бог каза стана, Бог каза стана, Бог каза стана. По този начин е създадена земята и небето. Как завършва първата глава? Да създадем човек по наш образ и по наше подобие. Искам да запомня. Ние сме по образ и подобие Божие, но Бог не е по наш образ и подобие. Ние сме по Него образ. Тук е проблемът на людите съвременни. Ние сме като Бога. Ми ти не си като Бога. Ти си като Него, а Той не е като Тебе. И Бог казва, че целият свят, който съществува, е създаден чрез Господ Исус Христос. Чрез Него. Посланието на апостол Павел към Колосяни. Чрез Него и за Него бе създадено всичко. Чрез Него и за Него. И какво заповядва? Посланието към евреите, първа глава. Бог им обяснява на всички творения на невидимия свят, че чрез Него, Неговия Син, вие съществувате. Затова трябва да му давате поклонете се на Него. Е тук е проблемът. Сатана се пятва, че известен. До сега вика бях на почет. Всички се покоряваха на мене, защото като първотворение Бог има намерение да отговаря за неговите действия, като предлага волята на своите ангели. Отказва. Е тук е интригата в целия свят. Отказва да се поклони на Бога. Не приема този начин на действие на Бога. И какво? Иска да го измести. Моят брат е по-добър. Това е примамката. Грехът е свързан с личност. Той не е сила, която действа без този свят. Което людите искат да не представят. Логически дуализъм има добро, има и зло. Ама злото е свързано с личността. Доброто е свързано с Бога. Злото е свързано с Сатана, който се противопоставя на Бога. Какви са неговите амбиции? Да измести Бога.
Бог не открива нещата в Божието Слово, но ние, не вярваме в това Слово и не го приемаме. Бог говори за две неща, на две пъти в Твоето Слово за възникването на грехът. 14 глава, книгата на пророк Исаия, от 14. Аз ще бъда, ще стана, ще се кача на невисочина, ще застана на Божията височина. Аз ще, това е, аз ще бъда. И в 28 глава, пророк Езекиил, ти беше съвършен в хубост, съвършен в дела, докато не се намери беззаконие в тебе. Защото общува с ангелите, той, те му са подчинени, той предава на тях Божията воля. И аз съм пълномощник на брат Петър и ви казвам, брат Петър каза така. Ама дали ви е казал така ли е, мое изявление, вие не знаете. Вие вярвате, че аз предавам точно неговото слово. Ето е прималката. Ангелите знаят, че Архангел Деница предава Божията воля. И те го приемат. Ама те са подмамени. Има един случай в Стария Завет, когато сам синът на цар Давид посреща идващите при царе да търсят правда. Кой беше този син? С момента не мога да си спомня аз. Авесалом. Той посрещаше гражданите. И какво като? Твоят случай вика истина. Ама бе, аз да бях, вика. На местото на царе. Ще спечелиш. Ама кой да ме насложи там? И какво? Историка като? Подкрадваше сърцата на людите. Уж царски син, а говори своите мисли. Е това нещо прави дявола. Подкрадва сърцата на ангелите, защото той представя Божията воля. Той представя и това. Той представя Божията воля и те смятат, че това, което той ме представя, неговата воля. Е сега тук, именно през това хилядогодишно царство, ще стане явно какво е било намерението на дявола. Как е подмамвал ангели. Ама това никой не знае. Защо? Защо само Бог е съвършен в знание. Никога ангели не знаят. Аз за това съвет, моли се на глас. Ма Бог чува молитва. Бе Бог чува молитвата, ма дявола не е чува. Той трябва да чуе, че ти славиш Бога. Той трябва да го чуе. Той не е сърцеведец. Именно това. Невидимият свят не знае какво е било намерението на Сатана. Но Бог го знае, той го отстранява. И сега защо е отстранен? Нали беше там, ръководеше нищо, а сега Бог го изпържи отвънка. Защо? Именно това през 4000 годишни царство ще стане явно какво е действал Сатана. Защото като свърши 1000 години, той веднага изявява своят бунт. Че не е съгласен с Божият ред, че не е съгласен с неговото царство. Той иска да го унищожи. Става и изява на неговата същност по време на хилядогодишното царство. Това е едно от аспектите, да го кажа по-модерно, което ще стане явно на всичкия невидим свят, че страна се съпротивлява на Божия ред, на Божието Слово, на Неговата истина. Защо? Той вече не
може да мисли правилно, защо? Що той изгонен е под, не под действието на Божията благодат, той се противопоставя. И тогава вече нема ясни мисли за себе си. Той смята, че е всичко, ама то е творение, не е всичко. Това става видимо чрез края на хилядогодишното царство. Още едно нещо има по време на хилядогодишното царство. Това е моя виждане вече. По време на хилядогодишното царство става изпълнение на притчата за мнасите. Тя е малко подобна на притчата за талантите. Бива 19 глава на Евангелието от Лука. Христос използва един случай, който е известен на израелите, защото Архелай, голе един от синовете на Ирод Велики, отива в Иерусалим, от Иерусалим отива в Рим при императора да поеме царската власт, за да управлява в Юдея. Обаче юдеите изпратят една делегация да се да агитират пред римският цезар. Той човек не е удобен, не е за тази работа. И Христос използва този случай, който е известен на евреите, и казва: Царството Божие прилича какво? На един благородник, който отиде да получи царска власт. И раздаде на своите служители маси. По 10 маси, един получи 10 маси, друг получи по-малко. Маса е равностойност на 10 сребър, на 100 сребърника. Или на 100 динара, или на 100 драхми. Това е един динар, е надницата на един човек. Значи 100 за 3 месеца заплата продължава. И какво му казват? След като дойде, а съгражданите го мразеха и изпратиха: не щем той да царува над нас. Това ли казаха юдеите? Нямаме, той не е цар, не щем да царуваме, ние си имаме друг цар. И като се върна благородникът, какво стана? Сметката, прегледа сметките. И първият дойде като: твоята маса спечели 10 маси. Какво отговаря благородникът? Ти владей на 10 града. Управлявай тези 10 града, те са под твоята власт. На другия казва: масата му спечели, ти владей на 2 града. Царуваха, посъдеха. А къде са апостолите? Ами те си имат своя предназначение. Вие спомнете си, когато разговора с Петър, Христос му казва: при възстановяването ще съдите 12 Израилеви племена. 12 Израилеви племена са на апостол, а светът, целият свят е на светиите, които устояват. Един ще владее 5 града, друг 10 града, друг 2 града. Какво ще правите? Знаете ли колко има души, които са спасени обаче без Христос? Които биваха съди по законът, който е вътре в сърцето им. Ама те не знаят нищо за Христа. Ами твоята работа е това нещо ти е. Представя тези 1000 години, тия души, които са там в 5-те или 10-те или 2-та града, ти трябва да ги настаниш явно, да знаят защо са в това царство, защо го Бог приел. Защото Бог е справедлив. Вие сте се мъчили, старали се да бъдете послушни това, което Бог е вложил в вашето сърце, и затова сте тук. А това е благодарение на Неговия Син, Господ Исус. Готова ли се да насъбравате люди в вярата? Това е работата, 1000 години, какво ще правите? И така, като свършат 1000 години, какво става? По
Сатана бива пуснат. Людите трябва да знаят и невидими ангелите, които са увлечени от них, да знаят, че Сатана ще бъде наказан, защото е вършил тези беззакония. И той се съпротивлява. Всички виждат как Христос управлява от живота, а той пък веднага се убивава против него. Това е краят на хилядогодишното царство. Това Бог вече сам се намесва, унищожава всичко със слова. Бог да ни благослови да бъдем готови да възпитаваме людите, които не знаят за Господ Исус Христос. Да им кажем, че Исус, благодарение на Неговата жертва, и те са заедно с тези свети. Амин. Амин. Баща наш Небесен, сърдечно ти благодарни за днешния ден, който премина вече. Благодарим ти за словото, което си да, да се получаваме. Молим Отче Боже, благослови всеки един от нас. Ние сме дошли със своите проблеми, със своите нужди. Пред Твоя голям труден престол на Твоята безкрайна благодат. И ти благодарим и ти се молим. Действа със силата в нашите тела и онова, което е вредено, да бъде възстановено според Твоята благост, амин, според Твоята милост. Ръководи ни със святи живот, да стоим твърдо и неоткът, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да следваме Господ Исус Христос през всички дни на нашия живот. Всичко това молим в Неговото име. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде всички нас. Домовете ни, децата ни, църквата си на това място и Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на векта. Амин. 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 Две песни са предложени тук, 500 вие сте ги пели. Господи Исусе Христе, помилвай нашата сестра в Господа Нина. Освободи я от духа на диабета. Амин, сестра Верка. Сестра Нина, нали знаете, има проблем, това е демон, това е диабет, се моли ви сестра Нина. Господи, моля те, изцели внучето ми за Моил, 3-годишно. Има затруднено дишане и често боледува ваша сестра. Любезни брати и сестри, да се помолиме Бог да благослови моето семейство, да живееме в мир и любов. Три поколения сме, че сме Божии чада. Иска Бог да ни благослови. Нека Бог ни благослови. Покаяние. Да познаем Бога, да му служим според Неговата воля. Добре, тие три поколения, като сте Божи чуда, не познавате ли Божията воля? Как да я познаем? Сега Бог да ни научи да познаем Божията воля. Имаме Божие Слово, четете, там е записана Божията воля. Изпълнавате ли Божието Слово? Това е Божията воля. Каква друга Божия воля, освен Божието Слово? Да изпълняваме това Божие Слово. Тия три поколения Господ да ви благослови. Но, за да познаят Божията воля, децата и внучетата трябва да се молят заедно с вас. Трябва да ходят на неделно училище. Трябва да ги водите на църква. Трябва да ходят на църква. Къде се познава Божията воля? Божия храм. Божието Слово. Там е Божията воля.
Моля те, Господи, научи децата ми да познават Божията воля. И нищо не им говорите за Бога, нищо не им не ги съветвате как ще стане. Как да стане тая работа? Добре, сестра. Брат, моля ти се, брат Петре, да се замене нашето нощно време. Добре, сестро, ще се моля. Да го пишете, да го чета ли това? Къде е сестра Мария? Тук ли? Тук съм. Да го прочета ли? Прочети го, не мога да спя нощно време. Това си... Нощно време, идва мъжът ми и ме плаши. Как ще идва мъжът? Тиша в леглото, скърца леглото му, какво да правя? Сестра Мария. Сестро, не е дошъл той, друг е дошъл. Лъжа е това. Дяволът е дошъл и се прави на мъжа ти. Не може да дойде мъж. Не може. Умря Лазар и ангелите го занесоха в лоното на Авраама. Отче Авраам, прати Лазар да отиде да каже на моите петима братя. Нали? Накрая на притчата. Ма то не е притча, това е истина. Защото адвентистите казват, това е притча, с която Исус плаши хората да не грешат. Не може! Между нас и вас има голяма пропаст. Нито вие може да отидеме при вас, нито вие при нас. Ама не, ако някой дойде от този свет и говори на братята ми, те ще се покаят. Нема да се покаят. Ако не иска да слушат, имат Мойсей и пророците. Ако не иска да слушат Мойсей и пророците, дойде някой от този свет, пак няма. Пак няма. Не става. Разбирате ли? На Пламен, тук ли е Пламен? Няма го. Майка му и тя. Ми мъжа ми идва вечерно време и ме тупи по рамото и ние нощно време си говорим. Ама не може да си говорите с мъжа ти, бе. Няма ги тука. С бесовете говори. Моля? С бесовете говори. И как ги докарва? Откъде идват те? Нема ги. Сега има друго вярване, че душите са тука до 40 дни. Нали? Както Исус се е възнесъл на 40-я ден, така и 40 дни душите се тук и обикалят, нали? И идват и ни говорят. Или ги сънуваме. И сестра Райна ми пита. Абе, майка ми нощно време идва, вика и ми говори на сън. Абе, не е дошла майката ми, сестра Райна. Къде е брат ти? Брат ми е в Америка. Нощно време сънуваш ли, брат ти? Сънувам го, Стоил. Е, Стоил, дойде ли от Америка на охото ти да ти говори нощно време? Господ ти дава това видение, за да разбереш, че нещо става с брат ти, да се молиш за него. Ние ще се молиме, сестра Мария, Господ да я защити. Сега хората вярват, нали, че до 40 дни те идват и си говорят с своите си и защо ти идва брат Иван и ще скърца и ще ви плаши и ще ви тормози. Искам добре да ме разберете. Нямам нищо против това да вярвате, че 40 дни се ходят насам-насам, но той не стои до вас. Ако ходят, както Исус се явяваше тук и там, те ходят да ги разведат ангелите, къде са били по целия свят и да им покажат делата или какво са вършили, ако излизат пред съд. Но аз вярвам, че брат Иван, греховете му са простени. Исус е умрял за него и той е отлетял, така както е отлетял сиромаха. Нали? И вие не бехте богаташи, сиромаши. И какво можем да направим? Да се молим този дявол да не те притеснява. Мой колега в моята бригада беше. Почина баща му. И той дойде на другия ден, след погребение. И казва, Петре, много съм се изплашил с нощи. Какво бе? Какво бе, Иване? Абе, след като погребахме баща ми, вика,
Аз се прибрах и уморен. Беше вече надвечер. И си легнах така на потела, се опадах. И изведнъж вика, навънка, той живее в Красно село, там на четвъртия етаж. Отвънка на стената виждам баща ми. Застана срещу мене баща ми. И аз се стъписах. И изведнъж вика, образът му стана такъв страшен, така че зъби срещу мене, че извинявайте, вика, аз се подмокрих. От страх. Иване, баща ти мразиш ти. Ма как бе, той си даваше душата за мене, баща ми. Ма това не е баща ти, бе. Ма това не е баща ти. Ема той беше на... Ама той може да е вземал образа на баща ти. Ама не е баща ти. Не е баща ти. Баща ти те е обичал, може и той да те плаши. Може и да тропа и да те плаши. Жалко той, че така се получава. Сестра Мария, Иван не идва. Иван е горе. Ама идва некъв дух бе, некъв дявол, който ви лъже. Аз съм Иван. Питай го, питам те, заклевам те в името на живия Бог. Кой си ти? И че виж кой ще отговори. Дали е Иван? Никакъв Иван не. Той не ми говори, просто леглото му скръпте и той като беше... Диша се тежко. Сутрин рано диша тежко и не се бъде. За нощно време скръп в леглото. Ама той дишаше тежко, защото в него имаше един дявол, дето го мъчеше. И той е същия дявол, сега е на леглото, а Иван го нема. Нали? Иван, душата му не е тука при тебе. Не е при нас, не се заблуждавайте. Не се заблуждавайте и да ходите по гробищата там и да мислите, че той е там. Ще ходим на гробищата, той чаква в В дома ми, има натоварване. В дома ти. Ще се молим за теб за защита, а и вие се противете. Кръвта на Исус. Мирният договор. Вижте нещо, какво сте направили, за да го пуснете това тяло. Вижте дали немате предмети, дали немате прокълнати неща, дали немате крадени неща. Разберете ме, очистете домовете си. Но ще се молим за сестра Мария за защита. За защита и не бой се, ако се появи в името на Исус, махай се. А дяволът е лъжи, че това е мъжът ти и ти го приемаш. Не трябва да вярваш в това нещо. А? Не трябва да вярваш в това. Ама не трябва да го вярваш, защото той те лъже. Аз не го вярвам. Ами, щом не го вярваш, се молим да се маха и ти му се противи. Ръпта на Исуса беше малко повече. Помогай се в момента. Когато почина баща ми, почина баща ми и аз виждам в хола вечерта, се моля и изведнъж застава баща ми и леля ми пред мен. И само като казах, в името на Исус, пил и изчезна. Те ли беха? Не. Ма не са тебе хора. Дяволът е артист, той може да вземе образ на когото си иска и да се яви пред тебе. И той взима роднина близък, когато ти обичаш, нали, и той ще застане до тебе и ще те поведе и ще изложи. Не трябва да вярваме на тия работа. В името на Исус, махай се, това не е баща ми. Добре, ще се молиме. Сега да се изправим, да се молиме за тази мила душичка Ваня от Добрич. Господ да й даде сили, тя иска да дойде следващата събота, да е жива и здрава да дойде. Господи, идваме при Тебе, защото Ти си светлина, защото в Теб има сила, има радост, има здраве, има благодат, има блаженство. И ние знаеме, че Ти си ни призвал, за да ни оправдаеш и за да ни прославиш. И когато Ти ни призова,
всички ние тук, които стоим на това свято място, откликнахме на Твоя призив. И те приехме за наш Господ, за наш Спасител, за наш Утешител, за наш Изцелител. И затова сега те молиме, изцели ни, Господи, да победнат всички болестни демони и бесове от телата ни, от домовете ни, от църквите ни. Особено те молиме сега, Господи, за сестра Мария. Той е дявол, който се представя за брат Иван в името на Отца Сина и Светия Дух. Да напусне дома й, да напусне леглото й, да отиде там, където Бог му определил място и да не се връща. Душе лъжлив и окултен, ти не си Иван, ти си дявол. В името на Отца Сина и Светия Дух ти заповядваме да се махаш от сестра Мария, да се махаш от Тервел. Да се махаш от дома й. Милост, Господи. Господи, молиме те за това семейство, три поколения Божии чада, които не живеят в мир. Господи, ти си княза на мира и ние те молиме да влезеш в този дом, да влезеш между тях, да ги изпълниш с мир и благодат, да приемат Твоята благодат. Господи, преди малко говорихме с един брат и той казва, не мога да приема цялата благодат. Помогни му да приеме цялата благодат. Помогни на тях да приемат цялата благодат. И Твоя мир да царува между тези родственици. Молиме те, Господи, за доктор Албена. Ти знаеш проблемите на доктор Албена, молиме те да я привлечеш към себе си. Молиме те да й се откриеш. На сън, в нощно видение, когато дреме върху леглото си да й говориш, за да я отвърнеш от гибелен път, за да спасиш тялото й, а и душата й. Милост, Господи. Молиме те, Господи, да се смилиш над сестра Нина, която боледува от диабет. Моля те, Господи. Дух на диабет, в името на Отца и Сина и Светия Дух, заповядваме ти да напуснеш духа, душата и тялото на сестра Нина. Напусти панкреаса, освободи всички артерии, вени и капиляри в тялото й. Вън от тялото й, дух на диабет. В раните на Исус, сестра Нина, да бъде изцерена за слава Божия. Амин. Молиме те за изцерението на тази сестра, на внучето й, което е на 3 години. Има затруднено дишане и често боледува. Господи, смили се за Самуил. Молиме те, Господи, за Кеван Александър в Америка, развържи езика му. Развържи езика му, Господи, да проговори това детенце. Молиме те за Фарван, за който се молихме преди малко. И аз вярвам, че ти го изцери, Господи. Ракът на белия дроб е унищожен. Фарван да се възстанови, да дойде и да свидетелства за слава на името ти, защото само Твоя е славата, единствено Твоя е славата за изцерението на тия болни от рак хора, които ти напоследък си изцеряваш. Слава да бъде на името. Благодарим ти за Първан, Господи, слава да бъде на името ти. И сега те молим със същата сила, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Мини, Господи, от темето на главите ни до петите ни, до пръстите на краката и ръцете ни. И цели всяка болест и всяка наймуша народа. Алилуя! Слава да бъде на името ти! Помилвай ни, благослови ни и цели ни, Господи! Алилуя! И сега всички заедно
Те ти се помолим, Отче Святи, и прими нашите немощни молитви с молитвата, в която Твоят Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоя, да дойде Твоето царство, да даде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во век веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святий и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Свети Господа, животворящия, който от Отца и хорда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме на кръщение за прощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме Те за тия дрехи, освети ги, Господи. Освети тези дрехи. Ти казваш, всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И ние Те молиме тези осветени дрехи, когато бъдат поставени върху телата, освети тия тела. Освети тия тела, които ще приемат тези дрехи. И утеши ги. И прости греховете им. И цери ги от болестите. В името на Исус всички болестни духове, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху телата на братята и сестрите, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин! Така, може да седнем, ако има откровение. Затова преди после, като казах, да? За изцеление за нас, да се махне всяка болест, всяка намощ, две боли една са друга. Слава на Бога. Приемете! Приемете, това е Божията благодат. Ама пълнота, нека че това брат вика, не мога цялата да приема, само малко. В началото се молеше там нещо за гонеше да напусне, нещо си имало нещо, така и свъртнал паметта ни и изброя, да напусне. Това домовете и това, и като каза църквите да напусне, чувам, не всяка.
Ай го видя записът. Еми, ако го приема, това дух или духа на Антихриста, как да го приема? Ако те го приемат, той е лъжлив дух, той ще стои в църква. Ние се молим за всички църкви, но Господ пък да го разкрива по църкви. Всеки лъжлив дух да бъде разкрит по Амин. И евангелски, православни и други, това дух на образа да изчезне. Амин. И за доктора Албена, за кратко време виждам хляб нарязан на филийки, има част от хляба така, обърнат лопики, нарязан на филийки. Ами да се храни с Божието Слово, Албена, болната от рак, да чете Библията и да вярва, че това, което е писано в Библията за другите, стане и с нея. Така искам, понеже на обяд прославих Бога, искам да още нещо да го прославя. Преди два дни ми се обади водачката на екскурзията и ми каза, че много от хората, които са били на екскурзията, са и се обадили. И не за да прославя себе си, но да прославя Бога, аз съм само един говорител. Казали са и, че много са били впечатлени от това, което съм казал за мирния договор и това, че по време на храната имаше хора, които идваха при мен и споделяха проблемите си. И аз им казвах какво да правят. Включително една жена загубила сина си на 37 години. Включително преводачката, която... Аз непрекъснато им говорих с примери, които брат Петър ми е споменавал. Говорих им за изцелени от рак. Множество примери. И хората бяха наистина впечатлени. Аз благодаря на Бога, че им е въздействало. Просто семето е посято. За мирния договор е говорено пред целия рейс. Така че надявам се казано и на къде да го намерят, на които можах дадах. Така че се разпространява и в Израел. И на евреи го дадах, на екскурзовода го дадах. Надявам се, той е руснак, но предполагам, че ще го разбере, макар че е на български. Така че много съм благодарен на Бога, защото бях употребен. И има още нещо. От дълго време се моля за един мой роднина, който е твърд противник на Бога. И снощи отидах да го посета. И Господ ми каза, говори, каквото и да става, говори. И говорих близо един час. Той човек ме слушаше, не се възпротиви. И се надявам да е поел нещо и да се обърне. Благодаря на Бога. Така, за сестра Мария. Значи виждам от тия бързо скоростните или японските влакове или Евростар влака. Бързо скоростните железопътни влакове. Един такъв влак виждам, но е в тунел. Обаче тунелът е осветен. Има светлина в тунела. Не знам какво ще рече. Не знам какво още има с тия нападения. Не знам. За тези воюващи поколения християни, които ги има в този дом, значи виждам бронирани войници, които се дуелират с мечове. Двама войници. Еми, смирени. Бог се противи на горделиви. И ако се смират, ние много пъти сме чували тук бележки, Господ да ми даде смирение. И Господ ще ти даде смирение, като те напердаш и като ти даде някоя. Некои страдания и тогава се спириш. Има ред. Три поколения. Внуците да се поправят на родителите и на бабите и дедите. Децата да се поправят на родителите. Родителите да се поправят на Бога и край. И на става мир. А когато внука иска баба да му се поправя на него, няма да има. Нема Господ, нема да даде такъв мир. Защото той повече знае. Той знае сега, има интернет. Кликне там и това, което баба му говори, в интернет пише друго.
и не слушал. От непослушание. Така, за внучето Самуил виждам котка с тигровидна окраска. Котка с тигровидна окраска. Ами Самуил има нещо, пак някакво духче да се види. Това родителите венчали ли са, узаконени ли са, узаконени ли са тия хора? Кажи, венчани ли са? Те са венчани, да. Ми кажи, те са писат. А? Венчани са. Християни са? Венчани ли? Венчани. А, венчани. А детето кръстено ли? Не, не е кръщано. Е, защото половината евангелисти чита, че трябва да се кръсти, като стане пълнолетен. А това е решение на партията, разберете ли. Е, брат Димитър е евангелист от колко години? 85-6. Децата преди 90 години в евангелските църкви кръщаваха ли ги? И кръщаваха ги. Това е модата на партията. Няма да се кръщават, да станат пълнолетни. И като станат пълнолетни, оди ги гони след това. Това дете трябва да им каже да се кръсти. Да го кръстат. Да го кръстат. Ние сме свидетели. Ако е евангелска църква, не. Сещам, преди е Лазаров ден, на Цветница специално децата кръщава специално, през цялата година, специално на Цветница дете, когато посреща Христос, всички деца, които не са кръстени през годината, се кръщават там общо, заедно, всичко става много тържествено. И Божия Дух, нали, тук беше, като един брат, за неговата дъщеря, вика, не знам на колко години, била на 10 години. И като вече убедих се, че трябва да я кръстя, когато я кръстих, вика, по-рано не можех да я накарам да седа да прочете 5 стих от Библия. Вика, за нула време прочете Битие, почна след това, гръбна и почна да чете. Усетих промяната веднага след кръщението на детето. Веднага! Дали? Майката, децата, евангелисти не трябва да кръщава детето. Кръщиха го и промяната дойде. Разберете? Но това е ваше решение. Дали? Имайте предвид, че не проповядвайте да не се кръщават деца, защото има две решения на Селенски събори, на Картагенски и Лаудикийския, който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатем. Не го проповядвайте. Вие може да не си кръщавате. Не сте анатем. Но ако го проповядвате, това е ерес. И тая ерес си вкара под проклятие. Защо има това Бориловия? Синтик ти беше. Който учи да не се кръщават деца, трищи да бъде проклет. И попадате под проклятие. Но това е ваше решение. Нали? Може да кажа, той какви ги говори това Петър? Какви ги цитира тия решения, за нас те не важат. Е, не важат, ама са изговорени и после страдат. Това е част от църквата. Как не важат? Ама как не важат? Това е решение на събор. Вселенски събрали се от целия свят. Епископите и решават. Понеже имало такива ереси, още в древността. Децата да не се кръщават. Не знам дали четете тия неканоничните там макавейте и ще видите защо са избивали децата, които са били обрязани. Защо са ги избивали? Дали децата не разбират? Прочетете и това, запомнете това решение на ЦК на партията. А 344. Решение на Централния комитет на партия. Член на партия, който кръсти детето си да бъде изключен от партия. Защо? Защо детето да бъде
защото ще кръсти детето. И там това решение запита. От едно село Кържалийско, секретарът на партията си е кръстил детето. Секретарът на партията си е кръстил детето и Централния комитет знае. И не годува. Защо не годува? Кой не годува? Духа на Антихриста. Духа на Антихриста, не човек. Сатанат не годува, когато едно дете се кръщава. Добре, казвам. Последното за дрехите виждам една милосердна сестра. Приемете тия дрехи с вяра. Ние сме свидетели с вяра. Брат Йордан от Якоруда. Прие дрехата и Бог ви царило драг на белия дроб. Сестра Бонка прие една дреха, за която се молихме върху нея. И брат Георги Папазопия занесе дрехата в болницата. Нейното дете в утробата й беше мъртво. И лекарите я подготвиха за операция. И той даде дрехата, върху която сме се молили, и Бонка казва, няма да има операция. Ти си медицинско лице, отравена на кръвта и умираш, няма докторе да умра. Ти ли ще кажеш? Аз казвам. Детето мърда в утробата ми. Не може да бъде. Може, може. Дрех. Ето, това са факти. Съдния ден тия неща ще, нали, ще блеснат и тия, които са били и пишат против това било окултизъм. Молитвите върху дрехите било окултизъм. Какъв окултизъм? Какво значи окултизъм? Има ли го Библията? Има. Има го. Дрехи, уброси от апостолите. И така. Не, някой друг да има нещо да прослави Бога. Някой мисля, че християнството започва с тях. Някой мисля, че християнството започва с тях преди тях. Негово християнство. Да. Светия Дух дава ето и за него и за мен. Същото. Някой си мисля, че християнството почва от 1500-1300 години насам. А преди това не е имало християнство. Да, да. А тогава не е било. За съжаление, хора, които християни, на времето, заведох ги първо сестра ми. И викам, ето дъщерята на сестра ми, болна от рак, на дясната гърда с ръсейки по там, генитали. Молихме се за нея от дома, след това, сега аз чета по интернет, против Зарев се говорят, мили не, той е такъв, той е инакъв. Иван Зарев помаза една дреха в 50-ната църква. И ние се помолихме на тая дреха. И една сестра, Кина май беше, казва, но не тая Кина на, на Мария Вирчева, приятелката, друга, имаше една друга сестра на Бачкиров, виждам Исус Христос, когато се молите, че сложи ръката си тук на гърлото. Сигурно е на щитовидната жда. Викам не, на гърдата. Занесахме дрехата. Бучката стои. Минава 3-4 дена. И една сутрин Румяна вика, майко! Сестра ми вика, подкосиха ми за краката. Тичам при една кором, бучката е няма. 36 години. 34 години търсят я от раковата болница, а тя замина за Африка и там работи. Но за мен я ликвидирах, поред мен. Аз видех видение, дават и храна и чувам отрова. И се обадих, внимай какво говориш. Прибра се и най-проста на Румяна почина. Но тия хора, когато чуха и разбраха, и отиваме на спирката и те казват, брат Петре, ти си екстрасенс. Това са хора, родени в евангелските църкви. Абе аз не съм екстрасенс, бе, аз не съм изцерил. Хрема не съм изцерил, бе. Бе, Господ ги изцерява, бе. Е сега аз съм сигурен, че този мъж, който се молихме вънка, Бог го изцери. Той вика, има някаква сила. Искаш ли да повярваш? Искам.
Искаш ли да повярваш Бог да ти цари и да ти спаси душа? Искам. И когато се помолихме, той вика нещо от нас мене. Тука ме душе. Рак на белия дроб. Не мога да дишам. Сега дишам. Бог ви цари е тука вънка. И той ще дойде, ще свидете. Никакви биотокове, никакви енергии, това са лъжи. Това са лъжи, защото като се моля за него, аз чувствам помазание и сила. Помазание и сила. И той човек, кой изцерява? Бог изцерява. Божият дух изцерява. Исус каза, ако чрез Божия дух бесове изгонвам, ами Божият дух връзва бесовете и ги. Вие давате ли си сметка, един ангел, а тия духове са ангели, паднали ангели, каква сила има? Ето, Здравка, нали? Миналата съм. Нейния, но както си лежи, целото легло се дига във въздух. Кой е това? Може ли? Вие може ли да дигнете, Любо, 80 кг заедно с легло? За да види каква сила е. Бесове, духове, но не искат да чуят. Изфърлете тия книги. Ти които ти казват, че са екстрасенс, тия хора са от църквата, казваш, те душевни ли са? Но душевни са, разбира. Душевни са. Защо? Защото те искат да обяснят с материята нещо, духовните неща. Могат ли да ги обяснят? Не. Не могат. Не могат. Обаче работа е в това, че има хора, които аз не знам кръстени ли са със Святия Дух, но аз съм изживял моята лична петдесетница на един, на едно възкресение Христово. Отивам си, лягам си през нощта към 3-4 часа и казвам, Господи, около православните църкви е пълно с младежи и народ. Кой ги държи тия хора там? Те от любопитство ли отидаха, да се видят ли, защо отидаха, защо стоят до 4-5 часа посред нощ? Защо отнедо този архимандрит Методия на 90 години и като застана в 11 часа до 4 часа служи и стои 90 годишен. До 4-5 часа стои. И аз отидах и го питам. Абе, аз излизах банката 7-3-4 пъти на пеката, изморих се, а ти си на 90 години. Как издържа тук 5 часа? И той ще смекне, ми Господ ви да си. И сега аз го чувствам, като застана 5 часа и някои хора вие, как изкара 5? Ама Господ дава сили. Тия сили не са енергия от ръцете ни, от краката ни, или от нещо друго. Господ дава тая благодат и тая сила и това е силата на Святия Дух. Силата на Святия Дух. И като си легнах, мисля. И изведнъж стаята ми се осветли с една сребриста светлина. Сребриста. И виждам една много красива жена. Само внимавайте да не се присмеете и да не... Защото ще изведете шамара тогава. Защото тия, които се присмеха, няма ги. Отидох. Отидох. Нейната красота възбужда в човека само възхищение. Нема такава красота на земята. Никаква мисли свет или не знам каква си другата. И се появи Господ Исус Христос. И той влезна в тая жена и станаха едно. Влезна в тялото. И станаха едно. И тогава усетих от главата ми, аз се гледам, от главата до петата, е такава сила ме изпълва. Ма сила, ще приемете сила отгоре.
И аз, без да знам какво говоря, почнах да рева, да плача и веднъж извика: Господи, си, иди си от мене, но аз не говоря. Плътта говори, плътта брат Христо говори. Господи, иди си от мене, защото съм грешен човек. Видението изчезна, но силата продължаваше да ме люлее, да ме люлее. И споделих това с брат Георги от Ръстник, един духовен човек. И той ми каза: аз съм го изживял същото. Една нощ изживях това, което ти си го изживял. Обаче мълча да не събуда жената. А жената ми вика: Георги, какво? Ти чуваш ли? Усещаш ли? Виждаш? Виждам. Ама аз и помислих, че мен Господ ще ме грабне, па ти ще останеш. Нали един я взима, други остава. Аз съм го изживял. Вярвам ти. И го казвам на много духовни брата и сестри. Разказвам го, както на вас го разказвам. И един я вика: абе, брат Петре, абе, защо си го изгонили Исус, бе? Абе, защо не му поиска нещо, бе? А какво да му поискам, бе? Ми поискай му нещо, що си го изгонил. А една много духовна сестра се усмихне и каза: абе, брат Петре, абе, да не си изживял нещо сексуално. Чувате ли какво говорят много духовните плътски християни? Плътски! Може това духовен човек да го каже. И знаете ли какво сънувах? Сънувах сън, че съм го написал на един лист това нещо и го чета пред тия хора. И те ми го вземаха от това, хвърлиха го в една локва кал и го стъпкаха. Какво значи това? Не хвърляй бисерите на свинете. Това значи. Това значи. И затова не всеко видение и всеко откровение. Апостол Павел казва: имам да ви говоря много неща, но сте тъпи и не може да ги приемете. Исус го казва същото: имам да ви говоря на апостолите много неща, но не можете да ги приемете. Защо? Защото се плътски. И плътските не могат да ги приемат. Защото духовните неща се приемат духовно от духовни човеци. Как може брат Георги от Ръстник да го приеме? И как аз го приемам неговото свидетелство за неговата петдесетница? А другите викат: има си нещо сексуално. Защото техните глави има сексуални мисли. Затова е положението. Брат Пишо, жената църквата ли е? Моля? Жената църквата ли е? Не знам. Едни казват, че е църквата, а други тълкователи казват, че това е майката на Исус. Исус идва от небето и се вселява в нея. Едно от двете. Тайна. Тайна. Аз не мога да кажа. Църквата, нали, не е мястото. Но тая жена беше толкова красива, че е само така може да кажеш за хлас от красотата. От красотата. Той влиза и се вселява в майката. Той влиза, дойде от небето и се всели. Как стана? Не знам. Но той, Исус, е бил на небето. Дойде от небето и стана дете, за да може да израсне и да стане плът. И тая плът я ражда, тя, майка му, я ражда и тая плът да дойде да се пренесе в жертва и така нататък. Затова искам да ви кажа, че тия хора, които казаха, че съм екстрасенс, подиграха и съм изгонил Исус и отидаха. Господ ги ликвидира за нула време. Какво си мислите? Сексуално. Какво е това? Габра. Габра е подигравка с Божието действие. И затова ние казваме: внимавайте какво говорите. Внимавайте, защото
Някой път Господ дава такива откровени видения, които не ни харесват. Нали? И ние реагираме и казваме, това не е от Бога. Защо не е от Бога? А като ни казват, нали, аз съм го казал, извинявайте, че ви задържам, ама нека да ги чуем и тия работа. Отивам на 50-та църква, Господ ми казва, иди и кажи, на този случай го знаете, казвал съм. Иди църквата да се моли на летището, ще стане катастрофа, ще загинат много хора. И аз ставам и го казвам. Става пастир Георги Годжеров и казва, брат Петре, няма да стане никаква катастрофа. Ние няма да се молим за политика и да се заливаваш с политика. Обаче Святия Дух предварително ми казва, ако те прекъсне, попитай го, поемаш ли отговорността върху себе си. И когато аз му казах, поемаш ли отговорността върху себе, той завърте кръгом и избега прямо. След това, тая история, става една сестра. Дига ръката и казва. Но той пастир ми каза, ако някой има видение, той не беше на Бог, той седеше там на първи ред. Трябва да дойде да каже видението, съновидението или откровението на пастир. И пастир да прецени дали да се каже, дали да не се каже. Така е по много евангелски църкви. Да знаете, че е така. Трябва да отидеш да кажеш на пастир. Става една сестра и казва, брати и сестри, имах видение по време на службата. Виждам, цялата църква върви по една поляна, всички сме облечени в бели дрехи и нашия пастър в бели дрехи върви напред и ние вървим нагоре към височината. И пастирът казва, ето такива видения давайте ме, брати и сестри. А не като видението на брат Петър да ни плаши с разни катастрофи. След около един месец на аерогара София стана катастрофа. При тази катастрофа загинаха, мисля, около 22 души, между които двама мои колеги от електрокарния завод, които играеха в Аура, нали? Читалище Аура, те загинаха, а един от колегите ми, Стоянчо, се прибра с чупен крак, той е бил зад на самолета и е скочил отгоре, самолета се е запалил, горял и той е скочил и така с чупен крак се е отървал. И така, изпълнили се предупреждението, изпълни се. Той пастир ще отговаря в съдния ден. Ще отговаря в съдния ден. Затова, слушайте се, ние обаче сме длъжни да отидем. Брат Димитър Поличев ходихме при един генерал, помниш ли, на Сточна гара. Детето му от 10 годишно беше болно от левкемия. Той ни разказа, аз го попитах, вярваш ли Бог, когато бех, когато за първ път се качих на самолет, се помоли, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Сега съм генерал, качали съм самолета, моля се, Господи, помогни ми да излета, да лета и да кацна жив и здрав на земята. Но, катастрофирахме. Самолет на генералния щаб пътува за Москва, катастрофира, намерих се на операционната маса. Един гръбатен мъж с брада, в бели дрехи, събудих се, отворих прозореца, прекръсти се, направи голям кръст, обърна се и ми видя, че съм се събудил и той каза, генерале, аз сега ще си труда, каквото зависи от мен, да ти закърпа, ще ти закърпа. Но, не се чуди, живота ти зависи от Него. От Него.
от него чака и церели. Закърпиха ме, карват ме в... Не знам дали помни цялата история. Карват ме, вика, в стаята и там един друг колега, генерал български, и той лежи закърпен вече. И той вика, жив ли си? И аз викам, слава на Бога! Той вика, ма ти вярваш ли Бог? Вярвам, защото и аз вярвам. Двамата вярващи генерали са оцелели. Само те оцелели. Ама само те са оцелели. Но преди да стане тая история, аз сънувам сън. Иди кажи на Добри Джуро да не пътува с самолет, защото самолет на генералния щаб ще бъде взривен. И се подготвя война на Балканския полуостров. Задачата е да се тая война да бъде между Югославия и България. Затова ще бъде унищожен генерален щаб на българската армия. Господи, кой ще ме пусне пред Добри Джуро? Идина улица Гогол, номер 22, втори етаж, там живее Толешко. Кажи му да те заведе пред Добри Джуро. Отидах на улица Гогол, номер 22. Гледам Толешко ви. Звъна, никой не отговаря. Тръгвам. Си викам, Господи, никой не отговаря. И минавам покрай църквата Света София. Така ме завежда Святия Дух. Да погледна беседи. Викам, я да видя какви беседи имам тук. Беседи върху 10-те Божии заповеди, а ще изнесе професор Толешко. 5 часа. А аз минах към 3 часа по край да им. Отивам 5 часа на беседите и слушам го. Казвам му. Той казва, ти ли звъне, вика, около 3 часа днеска? Да. Аз мислех, че са ченгетата, вика, затова не отвори. Разказах му историята. Не мога да ти заведа. В семинарията аз знаех, че Добри Джуро и Максим Патриарха са ремсисти. Заедно са учили там. Да. И поискаха от полицията да ги арестуват. Аз обаче ги защитих. Викаме, те са деца, бе. Те са увлекли по някаква реклама там, нещо на комунията. Оставете ги тия деца тук да се завършат семинарията, бе. Те ще си станат свещеници утре. Какви комунисти са? Защити ги! Те знаят. Единият стана патриарх, другия генерал. Всека сряда сме на кафе в Светия Синод. Добри Джуро идва, събираме се и си говорим. Обаче, откакто започнах да проповядвам върху 10-те Божи заповеди, ме отрязаха. Даже ме пратиха, вика, и селиха ме в едно село, до Долна Оряховица. Оселиха ме в селото и там кварталния на Горна Оряховица ми казава, ти ли бе? Тока ще изгниеш в това село. Обаче те не учиха двамата, направиха нещо, бях един месец там интерниран и ме освобождават. И аз отивам към гарата на Долна Оряховица и срещам погребени с музика. И музиката свири. Вие, жертва, паднахте в неравна борба. Станах мирно, прекръстих се, минава покойника и питам хора, кой е починал? Началника на районното управление. Той, дето ми каза, вика, че там ще избие. Прибрах се, опитах се да се свържа с тях, но те ме отрязах.
А на тая беседа, между другото, той каза: принцесата е дала 60 000 долара в неделя да й отворят Лувъра. Заради тия. Това е по времето на комунизъм. И тия наши братя, някои, те православните ги е страх, те православните се кланят на тоя и на оре. Толешко ми се е кланят. Аз съм чул с тия уши, когато говореше за Людмила Живкова, тя беше жива. И той ми казва: иди при патриарха и му кажи: Толешко ме праща при теб да ме приемеш. И му кажи: това е това. Отидах при митрополията, беше секретар Цочев, се казваше, и аз му казах: Толешко ме праща да отида при патриарха и да му предам нещо за добри живот. Ха! Толешко! Ще занимаваме негово светещо с глупост. Викам: добре, ти му кажи. Добри Джуров да не се качва на самолет, защото има конспирация против него и целият генерален щаб. Да бъдат избити генералите на българската армия. Ако Добри Джуров му се случи с нещо, ти ще отговаряш. Айде, чао! И Добри Джуров не се е качил на самолет. Но ние знаем, че самолет на генералния щаб на българската армия е бил взривен. Е бил взривен. Това е истина. Тогава срещу мене, не мога да си представяте какви атаки започнах. Какви номера, опити да ме ликвидират с автомобилни катастрофи. Пратиха ми човек, капитан Рангел Величков от Държавна сигурност. Стреляха в гърба ми, отровиха ме. В книгата По пътя към Исуса съм описал един сън, че съм сънувал един сън, който след това се изпълни. Той сън е, че отивам в една банка и в банката излиза директора на банката. И сина му на директора на банката ми казва: той, Петър, има хубави картини. И аз казвам: какви картини има? И той директор на банката написа там, където е гишето: понеже си приел моят единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помагам. Това е записано в книгата По пътя към Исус. Но когато ме простреляха, аз напуснах тялото и отидах на стъкленото море, което е със, надявам се всички вие ще го видите, със светло, синьо, зелено, такива много красиви цветове, стъкло, не се вижда края. Това стъклено небе се намира под престола на Бога. Намира се, така пише в Откровение. И тогава Господ ме върна обратно и аз легнах върху леглото си и чух тук, в лявото ухо: дишай! И аз поех въздух, събудих се. Бех истинал. Направо бех истинал. Това стана през август. Казвам го, но внимавайте, защото с тези неща, като се присмеете и като се подиграете, аз ще пострадам, защото съм пърлял бисерите, дето не трябва. Но и вие ще пострадате, ако се присмеете и се подиграете с тези неща. Разбрахте ли? Това е, това е истината. Така че аз съм се върнал от там. И знам, и не е страшно. Омирачката, знаете какво е омирачката? Омирачката е, става ти лошо. Става ти лошо и ти се повръща. И нещо става, е от тук, от краката нагоре, става и ха! И се намираш въздух. Това е. И летиш. Защото хората като дойдат, много ме е страх как ще стане тая работа. Леле, какво ще бъде? И сега има митарства в православната църква, има, те са го вземали от
Това е от евреите, защото в тия митарства, в книгата няма нито една дума за Господ Исус Христос. Няма за покаяние, няма нищо. Обаче тия митарства, идва смъртта и с една братва почва да ти реже краката, ръцете, носа, главата. Това ли е смъртта? Така ли умират правилно? Баба ми я питам, бабо, молиш ли се? Мола се, че за кво се моли? Да си умра от дешката. Викам, леле, ние се молим за това, за овата. Баба иска да си умра от дешката. Беше на 92 години. Отива на село, лега си на леглото и казва на Войчева. Невестата като сготви, те ми извика да обядвам. И невестата война ми изготвила и той отива. Мамо, айде, ставай да ядем. Мама обаче вече е в небето. Вече е в небето. Леля ми разказва нейния дядо. Седи на Припек. Подпрел се пролета на Припек. И баба казала на Леля. Иди вики, дядо ти да ядем. Отива тя. Дядо! Дядо мълчи. Дядо! Давай да отиваме да ядем. Той мълчи. Бутнала го, той паднал у стол. Заспал. Заспал. Така умират правилно. Така умират. Така, увлекохме се, нали? Доволни ли сте, че се забавих? А? С брат и Мита сме стояли до 1 часа в Първа Евангелска. И нема превод. И тръгваме пеша. И там от младост хората заедно с мене си говорим и поли, никакъв превоз няма. И бай Радой, и той. Бай Радой, къде ходиш бе? А бе, това вика Софиянски бе. Има ли акъл бе да остави тоя град без превоз? Вика бе, то, викам, не може нощно време, трябва да спиме. Бай Радой, имаш ли Библия? Имам. Вярваш ли Бога? Не. Бай Радой, ще застанеш пред Божия съд. И Господ ще ти изправи, ще те пита, ти какво прави на тях. Няма такова нещо. Бе. Това вика е направено да плашат хората. Хапнеш ли си, пилиш ли си, това е. Наскоро след нашия разговор, Бай Радой почина. Всеки човек ще чуе. Всеки човек. И ние сме призвани. Когато срещне, не вярваш ли? Не вярваш. Искаш ли? Не, не искам. Да знаеш, че ще застанеш пред Божия съд. Той човек, който го видя, вярваш ли, абе има някаква сила. Има някаква сила. Тая сила учените наричат световен разум. А ние и казваме Бог. Всемогъщия Бог. Той не е дядо. Той не е дядо. Той е всемогъщ дух, който изпълва цялата вселена. Искаш ли да правиш? Искаш. Помолихме се, не мога да си представите какво помазание и каква сила. Господ иска хората, ма да им кажем, страх ни е да не би те да кажат, аз не вярвам. И какво като кажа, че не вярвам? И като не вярвам, не вярвам. Добре, брат Димитър, ако обичаш да завършим. Не пак, не чакайте малко, не може да им думата. А? Иска да прослави Бога. Ама айде бе, излизайте да прославяте Бога. Ама излез отпред, бе, сестро. Ела да ти чуя. Има ли друг, който иска да прослави Бога? Искам да прославя Бога. Моят голямия син в 9 часа през вечерта на тъмно се спънал пред блока и паднал и много лошо си беше ударил главата. Ама много лошо. Обадихме се на Петър Велев, отидахме при Петър Велев, помолихме се на Бога, той го помаза в Божието име. Невероятно бързо това момче се възстанови. И изчезна. Слава на Бога. Слава на Бога. Благодаря на Бога. Ами аз искам да прославя Бога, защото он е ден четах една молитва на Пламен Петров. Четах една молитва на Пламен Петров, чета молитвата и изведнъж нещо изчезна от мен. Нещо изчезна от нея. И не стана така леко на тялото.
И аз зато и викам, искам да поздравя Бога. Слава на Бога! Брат Петър, и аз искам нещо да кажа. Добре, здраво! Антон, има да вземаш много думата, защото се отнася за теб. Става въпрос, обажда би се през седмицата един брат, който ходи при брат Величко да. С жена си на службата. И ми се обажда и ме пита. Абе, сестра Ваня, верно ли брат Петър, аз му казвам нарочно пред всички, че ако е тук човека, който го е говорил, нали, да, да видим верно ли верно. Сега, питаме, верно ли вика, че брат Петър е казал пред цялата църква, че Левски е спасен и че там на небето ще ви посрещнат с хлеб и сол. Викам, абе, брат, аз такова чула, не съм чула. Може да бъде, това не съм била. Ма там няма леп и сол, бе се. Абе, аз това казвам, плът, той не е от леп. Не са необходими, извинявате, че има сега. Чакайте, искам да обърна внимание на това, че това му е казала сестра, която идва тук. И тази сестра, ако е тук и не е знаете, която, нека да си дадем забележки да не разнасят люки. Това искам да кажа. Сега да кажа за леп. Поканиха ме, на времето ме поканиха в студентски град. И ми дадаха думата там да проповядам. И станаха двама, единия от тия гайдарите, те са тракийска църква, някаква езическа църква. И още един беше, не помня как се казваше, кучиха и ти ли бе? Ти вика си казал, че Левски е спасен. И аз казвам, добре брат, вие спасени ли? Да. Айде сега да се помолим и викам с молитвата, която Левски се е помолил, когато е минавал под върх Никола, Свети Никола, днешния Шипка, заедно с Матей Миткалото, заедно с Стоян Заимов и още некои. И той е коленичил на Шипка, дигнал ръцете си нагоре и извикал: Господи, помогни ми! Да, не, Господи, събуди тоя заспал народ и помогни ми да разчупя оковите на роба, пак кога с кои искаш земи ми душата. Айде да се помолим и ние тримата, викам, с тая молитва на Левски и те. О, седнаха си. И после ги викам, а вие що си седнахте? Ей, това викам много страшно. Е, какво му е страшното, бе? Страшното е, че Бог ще ти вземе душата. Рано ли, късно и моите, и твоите Бог ще я вземе. Кво те е страх? Нали били спасени? Нали си по-голем от Левски? Ви сега, не само това, изопачават ми думите, нема хлеб и сол, бе, каква ли е хлеб и сол? Не съм казал такова нещо. Но, сега, понеделник, Васко донесе една икона на свети Васил на Цецка, тук ли се? Ето не е. А на свети Мина, да. Ала нали донесе някоя икона на свети Мина? Да. Той е поръчал към това я направи. Така, за да е от светът ти, какво бе? Да. Обажда ми се сега, една сестра е казала някакъв пастир и пастирът се обажда на брат Станко от Дупница. Петър Велев е говорил, вика, в една църква и е казал, че та една икона го е изцерила. Вие бехте ли там? Да. Чухте ли, че иконата ме е изцерила? Еми, ама тия хора, които ги съчиняват тия работи, утре ще отговарят. Утре ще отговарят. Мога ли аз да кажа, та иконата ме и цари, дървото ме и цари, зачиняват и после ще си отговарят, ще кажат, ама аз кво съм виновна? Ама кво си виновна? А защо го говориш? Защо отиде да го кажеш на твоя пастир, че брат Василий показал там една икона на Свети Мина? Защото си мисли, че си по-голем от Свети Мина. Аз не знаех кой е Свети Мина. Аз мислих, че е жена. Но Свети Мина Саго е войник в египетската армия и събара идолите там. И после
го режат, режат му краката и му тъпчат тук в краката враните кожа от коза и я палят и му кажат да тича с нажени обувки. И ти, мила сестро, по-голема ли си от Свети Мина? Ние не се молиме, Свети Мина, спаси ме. Некои от вас моли се, Свети Петре, спаси ме. Защо? Защото знаем кой е Спасител. Но тия хора ги почитаме и ги уважаваме. Почитаме ги. Ето аз сънувах, че апостол Петър дойде с една чаша по време на Господната и я залепи тук. И тя се залепи, е така. Чаша с кръв. Какво означава това видение? Свети апостол Петър не е дошъл тук на нашето събрание. Но той ни показва, че това е кръвта на Исус. Това не е символ. Да повярва този народ, че не е символ. Че той е отслужвал с кръвта на Исус. Това ни показва. Но който си вярва и проповядва, че е символ, той ще отговаря. Аз само съм задължен да ви предупреда. Това е записано в Вселенски събори, в Бориловия синдик, който проповядва, че причастието е символ да бъде трижди проклет. Записано! Записано! И тия хора, които проповядват, си закъсват. Ай, зависи и вие как го приемате. Аз го приемам, че пия кръвта на Исус. Имах и видение, брат Димитър се моли за чашата, една струйка кръв от небето в чашата. Мартин Лютер, Цвингли, Калвин говорят, това е истинската кръв Христова. Заедно с това вие, аз пия кръвта на Исус. Заедно с този хляб, аз ям тялото Христово. Как става? Не знам. Тайна. По-миналия път ви казах. Тайна. Как стана? Тайна. Как стана? 5 хляба и 2 риби напълниха 12 коша. Как стана? Откъде се взема това? Но де да знам. Имаш ли кошове с хляб? Имаш. Имаш ли кошове? Имаш. Как става? Ами става, защото той е Бог. Той е Бог. За него какво представлява хляба? Ами различни елементи, различни съединения, които са в пръста. Заповяда Господ, ангелите ги събират и правят хляба. Откъде ще се вземе тази кръв? Взима се. Отнекъде си взима. Ама той още не беше викал обрял, още не беше му изтекла кръвта. Ама това са човешки мъдрования. Аз вярвам, че пия истинската кръв Христова. Вярвам, че ям Христовото тяло. Той проблем го нямат нито католиците, нито православните, нито Мартин Лютер, нито Цвикли, нито Калвин, но го имат днешните модерни християни. Те го имат и казват символи. Възгордени се. Интернет. Възгордени се си християни. Заблудени. Това е лъжеучени. Лъжеучени. Не се съгласявайте, не казвайте, че това е символи. Това е кръвта. Добре. Има ли друг да свидетелства? Брата. Кой? Къде? Кажи, бе. Не да свидетелствам, ами той нали имаше едно видение за сестра Мария, влак в тунел, нещо такова. Аз да, сетих, че ти си казвал, че светлина в тунела е окултно учение. Да, окултистите говорят, че при смъртта душата влиза в някакъв тунел и върви в тъмнина. И накрая излиза в някаква светлина. Няма такова нещо. Никакви тунели не. Исус каза, умря Лазар, ангелите го вземаха и го занесоха в лоното на Авраам. Минал ли Лазар през тунел? Но не е минал. Това е окултно учение. Има някакво окултно учение там. Некакъв окултизъм в дома на сестра Мария. Огледайте книгите си. Огледайте, ако искаш, един ден ще дойдем и с брат Тимчо, Бог му е дал дарба. Ваща една книга, отваря я и чете точно това, което е престъплението в тази книга. Абе, точно това отваря. Просто му е даден.
за това служение. Очистете домовете си. Вие си мислите, е така на сега. Ама тази книга ми е подарък от... От еди кой си. В подарък, не подарък, стове за изфързи, изфързи. Друг има ли да прослави? Кажи, брат, този. Благодаря на Господ, че ми отваря очите за всякакви неща, и технически, и други. В последно време намирам се в ситуация, в която много ми е трудно, и включително и нещо, с което ме снабди и излязох от положението. Това беше само негова работа, по чуден начин. Благодаря на Господ. Слава на Бога, че добре. Брат Димитър, ако обичаш да и да благословиш. Мишля нещо беше. Благодарен за днешния ден, както преминава от себе. Ние ги благодарим за тази възможност, която ми събираме да се по... Молите се, разкрива ни Словото със Святия Дух, да раз... и да го вършим в нашия живот, да бъдем изпълнители на Твоята воля, защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И Ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим волята. Това е нашето желание. Но Ти се молим да не изпълваш Духа Си, да даваш мъдрост и сила, да може да се съпротивяваме на всички по-плодове на страна, който е познал всичките Твои сили, за да подмамва Твоите люди. Затова Ти се молим, съхранявай живот, слава църквата Си, бронирай всеки един от нас и никаква нечиста сила да се не докосва до нас. Благодаря за всичко, слава на Ти, всичко това молим за Ти, Господ Исус Христос, кому дълга да е слава във вечни векове. И сега, благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, силата и действието на Светия Дух да бъде с всички нас. Амин. Амин. На църквата си. Амин. На това място, с църквата си във всяка наша страна. Амин. Славата църква по целия свят сега. Амин. Всякога, завинаги. Амин. Амин.